Според теб утре какво ще стане на матча? Успеят ли Левски най-накрая да вземат победа в Европа? Ами, крайно е време да стане това. И мисля, че пред нашата публика е точното място и време да се случи това. Ами и двата ще паднат, и двата отбора. Защо смятате така? Левски в момента доста се възродиха. Какво са възродили? Че са били един-два матча? По случайност някаква. Слез. Ами ще паднат. Двата ли? Ами двата. Ай, защо смяташ така? Ами защото са слабища. Ми предполагам, че ще се справят добре, надявам се, да вземат Левски първи точки и ЦСКА да паднат. Еми всички се надяваме да постигнат някакъв успех, макар и частичен. Надявам се много от ЦСКА също да победи и на Левски пожелавам успех. Ще видим как ще се развият нещата утре. Добре, каза, че Левски предполага да вземат първи точки, някакъв резултат, примерно. Точен резултат ли? 1-0. Кой според тебе ще вкара гол? Еню. 1-0. Добре, а да те питам, въпреки че си от Левски, според те, какво ще направи другия представител на България в Лига Европа ЦСКА? Не се интересувам, честно казвам, от тяхното представяне.